На 21 февруари по Черноморието ще бъде предимно облачно и с превалявания от дъжд. Ще духа умерен вятър от изток. Максималните температури ще са между 4 и 7 градуса. Температурата на морската вода 7-8 градуса, вълнението на морето ще е 3-4 бала. През следващите дни времето няма да се промени съществено и ни очакват дъждове. Температурите обаче ще останат високи за месеца. Застудяване се очаква в неделя.